Здравейте! Това е Health and IT. Аз съм Митко Петров и в този подкаст ще разглеждаме теми, свързани с нови разработки и предизвикателства в областта на медицината и технологиите. Ще се срещаме с експерти, лекари и иноватори, които ще споделят своите знания, опит и визии за бъдещето на развитие на медицинските технологии. Фокус ще бъдат теми, свързани с нови технологии, осигуряващи по-добра, по-бърза и по-адекватна грижа за пациентите. Независимо дали сте медицински специалист, технологичен ентусиаст или просто се интересуват от бъдещето на здравеопазването, този подкаст е за вас. Днес при нас на гости е Боряна Маринкова, изпълнителен директор на Българската асоциация за развитие на паралелна търговия с лекарства, и ще говорим за нейния съвместен проект с Българска асоциация на търговия на едро с лекарства за приложението Намери своето лекарство. Здравей, Боряна, можеш ли да разкажеш малко повече за себе си и за асоциацията, с какво се занимава и какво представлява като цяло? На първо място благодаря за поканата. Студиото е чудесно и пожелавам успех на подкаста, който е изключително интересен и първи по рода си. Много съм горда, че съм тук. Казвам се Боряна Маринкова, на 44 години съм. Занимавам се в сферата на здравеопазването вече повече от 20 години. В момента съм изпълнителен директор на Асоциацията на паралелните дистрибутори. Преди това бях маркетинг директор на Токуда. Преди това съм работила като здравен журналист в няколко медии. Така че не съм излизала от сектора, в него съм и по рождение. Това, което е интересно от към моето развитие в сферата на образованието е, че първо завърших управление на мас-медиите, после надградих с маркетинг. Последствие защитих докторантура в сферата на публичната администрация, която е точно по темата, която изследвам и като професионалист, а именно кризата на недостига на лекарства и темата ми е управление на недостига на лекарства и кризите в здравеопазването с маркетингови методи. Това е накратко за мен. Добре, аз искам да ти задам въпрос. Къде дойде цялата идея за разработване на това приложение? Какво ви подтикна да създадете приложение за мобилни телефони, които самите потребители да използват? Каква е идеята за това приложение Намери своето лекарство, за да могат да разберат повече зрителите за какво да го ползват и как да го ползват, разбира се? Историята е малко по-дълга. Тя се корени в това, че аз над 12 години работих в лечебно заведение и когато преминах в сектора на лекарствоснабдяването, за мен беше важно, за да познавам сектора, да имам отново взаимоотношения с потребителите, с пациентите. Защото не може да очакваш да комуникираш с публиката без да я познаваш. Едни са хората, които имат нужда от медицинска помощ и които имат нужда от допълнителна здравна информация, с което аз се занимавам. А пък други са хората, които са потребители на лекарства. И за това още в първите месеци, когато постъпих в БАР-ПТЛ, предложих да направим надграждане на тогавашната гореща линия за липсващи лекарства и създадохме уебсайта на БАР-ПТЛ с платформа, която приема сигнали за липсващи лекарства от цялата страна. Огромна благодарност към теб и твоя екип от SNM Support, с които надградихме уебсайта и платформата тогава се поддържаше изключително добре. Там имахме много голямо покритие национално. За по-малко от 3 години помогнахме на над 2300 души. И в един момент, в един разговор с теб, стана така, че си говорихме колко повече навлизат мобилните приложения в бита на хората и колко рядко се ползват старите традиционни веб-медии на фона на новите веб възможности. Да. И доколкото и да беше адаптиран уебсайта за мобилни приложения и формата да беше изключително проста за използване, ние стъпихме на тази простота, която изискваше подаването на сигнал и се роди идеята за мобилно приложение, което вече е факт от края на февруари тази година. Имаше ли критични моменти в самото разработване на платформата, да предадеш идеята, която имаш, на техническото лице? Защото много често се случва трудност в това, за да разбере идеята, която имаш ти, за да я направи. Не бих казала. Аз имам късмет винаги да съм работила с хора от технологичния сектор, с които комуникацията е изключително лесна и ясна и дори за мен много често буди недоумение как хора от нашия сектор, от здравния сектор, които са в областта на комуникацията или в други области, казват, не трябва само да не стигме до IT-та, там е ужас. Никога не ми се е случило и в Токуда, като работих, имахме страхотен сисадмин
екипа, след това първия разработчик на уебсайта на Барпатъла, след това с теб работата, в момента работата с разработчика на приложението. Искам тук да се похваля, че толкова добре работим с поне може и да е самохвалство, обаче аз ще си го кажа. Още с първия уебсайт на Токуда, тогава работех с една голяма уеб агенция, спечелихме сайт на годината в здравния сектор, следващия уебсайт на Токуда, когато го апгрейднахме 5 години по-късно, пак спечелихме сайт на годината и сега стиските палци, защото кандидатстваме с приложението за приложение на годината. Аз съм сигурен, че ще се получи. Така че никакви критични моменти. Най-важното, когато се общува с хора от вашия бранш, е да знаеш какво искаш, което се оказва критична стока във всеки един другото, което бих искал да те попитам, защото също е критичен момент, самото финансиране. Как мина? При нас нещата са много ясни. Ние го направихме в партньорство с Батео. И двете организации представляваме търговци на едро. Те са търговци на едро, които работят в България. Ние сме европейски търговци на едро. За да се вземе решение за финансиране, ние си минаваме през стандартна оперативна процедура, мотивирано предложение, което се гласува от управителните съвети на двете асоциации. Когато това се гласува, при нас се гласува единствено и само с консенсус, финансирането се осигурява от двете асоциации. Това, което бих искала да кажа е, че и към момента услугите, които предлага IT сектора в България, са доста конкурентни и не би трябвало да е проблем и критичният момент би могъл да бъде желанието, мотивацията и ясната картина какво искаш да направиш, а не финансиране. Ясно. Искам да те попитам, след като пуснахте приложението, каква е нагласа на хората към него? Правилно ли го използват? Какъв фидбек получаваш от хората за приложението? В областта, в която аз работя, тя е комуникациите в здравния сектор, аз винаги комбинирам онлайн с офлайн комуникация. И затова направихме едно голямо медийно представяне на приложението, което, ако сравня с голямото медийно представяне на платформата преди години, мога да кажа, че тъй като и в двата случая са ползвани офлайн подходи, и в двата случая имаше реакция, но ако за веб платформата, която изисква брауз или набиране на адрес или копиране на линк, за първите 24 часа имаше 200 сигнала. Тук за първите 24 часа се наложи да разширим екипа си с фронт офис и с обратна връзка към потребителите, защото имаше над 600 сигнала за 24 часа. Което доказва, че с приложението е много по-лесно да отстъпваш хората, отколко... Да. Нали, зависимост от ситуацията, разбира се, защото понякога не елиминираме сайтовете, разбира се. В твоя случай за да пусках сигнали за лекарства, това е много по-достъпен начин. Да. Доказва, че да, работи дори и сайта, но много по-добре може да работи на приложение, което е много по-опростено и по-ясно за хората. За мен това беше много интересен урок, защото в интерес на истината, за да ползваш уеб платформа, ти трябва само да набереш и да браузваш. Докато усилието да инсталираш приложение отнема повече време, но въпреки всичко аудиторията е по-склонна да разполага с инструмента в собствените си ръце и да ни се налага да го помни. Така си го обяснявам аз. Абсолютно. И много по-лесно е за ползване на самите потребители, по принцип за мен. Защото някой път в сайта има информация, има това, не виждат, например, къде да натиснат. Няма значение колко добре дори е подреден сайта. Докато приложението те знаят и сега вече са свикнали се толкова много години, използване на телефони, най-различни приложения. Те вече са свикнали, свалят го и то е ясно пред тях, описано като е структурирано, както каза ти правилно, как да го ползват. Натискат, попълват си, ние в описанието, разбираш, те сложим линк към приложението и към сайта, за да го видят и хората и да се запознат с него, който не се е запознал, разбира се. Но за мен, аз лично съм го виждал, даже съм участвал, нали, в самата разработка, много добре е синтезирано, много лесно за използване. По-ясно от това не може да стане. Искам да ми разкажеш за по-нататъчните цели на асоциацията, какви ще са от тук натам. Това, от което няма да се откажем, е от функцията и мисията ни да помагаме на крайния потребител. Недостига на лекарства е глобален феномен. То е по-скоро икономически феномен, отколкото здравен. Но това, което аз изследвам като учен, ако смея така да кажа, и като човек в сферата, е потребителя на индивидуално ниво. Защо? Недостига на индивидуално ниво. Защото
ако говорим за недостиг в проценти на национално, регионално или глобално ниво, това е една статистическа информация. Но за един пациент, който търси лекарството си в момента, това е 100% недостиг. И бихме искали да прекъснем веригата на паниката, която се намесва в процеса на придържане към терапия, което съм работила дълги години в лечебните заведения. Има много дупки, не говоря само за България, говоря като цяло. Системата на здравеопазване изобщо изпитва липса от хора с административен капацитет, които градят малки мостчета между желанието за здраве и осъществяването му. Достъпа до лекар е бърз, достъпа до аптека е бърз, но по някой път има чисто информационни дупки, които е важно хора като мен, като теб да запълваме, за да ускориме процеса на придържане към терапия и да не изпускаме хората, защото традиционната система на здравеопазване, когато ги изпусне, те прибягват до крайности в отчаянието си или в опитите си да се справят сами. Първото и най-безобидното е самолечение. Една жена каза, съседката пи, много добре и подейства. И в някои сайтове също. След това отиват в сайтовете, където има изключително злонамерени субекти, които злоупотребяват с на хората трагедиите. И на трето място отиват в парареалната вселена, в която има врачки, в която има шамани, в която има какви ли не методи. Антиметоди, т.е. методи за самоубийство, но не и методи за лечение. И това е целта. Хората да ги държим на светло, на сигурно при специалистите. Да ги връщаме към лекаря, когато е необходимо, да ги връщаме към фармацевта, за да могат те да имат достъп до информация само от хората, които цял живот учат, за да ни бъдат от полза, а не на злонамерени или на некомпетентни личности. Имате ли идеи за по-нататъчно развитие на самото приложение? Следващата цел е до година да обединим платформата и приложението. Още не е ясно какъв ще бъде този веб продукт, който ще ги комбинира. Най-вероятно за крайния потребител това ще изглежда като един фейслифт на сайта. Но ние искаме да обединим двата масива на данни, които имаме до момента. По този начин ще бъдем тази организация в България, която разполага с най-много данни за недостига на индивидуално ниво за последните 8 години. Няма такова към момента направено в здравния сектор подобно обединение, но идеята е ясна. И сега като последен въпрос искам да ти задам в ежедневието си ти какъв тип техника ползваш? Дали е лаптоп, телефон, таблет? Какво винаги имаш със себе си, което ползваш ти? Аз не излизам от вкъщи без лаптоп. Телефона е ясен. Като общо взето телефона почти на 90% ми замества лаптопа за бързи действия. Но въпреки, че имам абсолютно всичките си документи в облак, за мен твърдия диск си остава допълнителна гаранция. Какво ти липсва, например, защото казваш, че основно, нали, телефона за по-бързи действия. Какво липсва ли ти нещо от телефона като функция, като нещо, което не мога да изпълни, което лаптопа може и го замества? Със сигурност нищо не ми липсва в телефона, което лаптопа да може да изпълни, но не мога да работя на няколко проекта едновременно на телефон с това удобство, което имам на компютъра. Аз не върша едно нещо. Докато го завърша, обикновено работя върху няколко неща, които се преплитат и си помагат. Затова ми е по-удобно. Моя браузър има над 50 таба отворени, има над 30 документа отворени, така че компютъра ми е необходим, когато искам по-бързо и с по-голяма прецизност да свърша нещо. Иначе през телефона мога да си прегледам всички документи, да потвърдя, да нанеса корекции, да действам, но не с размах. Благодаря ти, Боряна, за този разговор. Надявам се, че сме били полезни на всички. Ще намерите допълнителна информация както за двете асоциации, така за приложението в описанието под видеото. Благодаря. Аз благодаря също. Това беше от нас. Ако съдържанието ви харесва и искате да се информирате кога ще има нов епизод, кои ще бъдат гостите, ще намерите линкове за социалните мрежи в описанието на видеото. Благодаря, че ни гледахте. До следващия път.